Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, които този път са пряко свързани с модерната техника в Формула 1 и започвам с въпросите или по-скоро темата, която повдига Пламен Несторов за гумите в модерната формула, за температурите им на работа, различни ли са и изобщо тази тема да бъде разгледана в отговорите на вашите въпроси. Да, различни са работните температури на гумите в модерната формула, но в гумите като промени от 2014 за 2015 година няма да има съществени промени, като единствено суперсофт ще бъдат още по-меки. И онова, което Пол Хемри каза, е безкрайно интересно, че допълнителното умекотяване на гумите не се е наложило, защото то очаква изключително повишаване на скоростта в състезанията. А това повишение на скоростта ще дойде от много по-добрите системи за задвижване, от подобренията в аеродинамиката, независимо от увеличаването на теглото с повече от 10 кг. Тъй, че много интересна е темата и от тази гледна точка, от това очакване, гумите не се променят. Сега, по отношение на работните температури, значи гумите хард работят оптимално между 110 и 135 градуса, гумите софт между 105 и 125 градуса, медиум 90-115 градуса и супер софт 85-110 градуса. Значи, специално за зимните тестове на Хереса и в Барселона има на разположение така наречените специални зимни гуми, които работят при още по-ниски работни температури. Те са от приблизително типа гуми, които могат да работят върху писта с температура 7 градуса, защото миналата година състезанието, което е било на най-студените условия, Гран При на Белгия, при 17 градуса температура на асфалта, 12 на въздуха, най-горещо пък е било Бахрейн, 39 градуса. Така че в тези огромни диапазони на нагрятост на асфалта трябва да работят гумите и достигането на тези работни температури, които ви казах преди малко, не е никак лесно тогава, което е много, много студено. Сега по отношение на използването на гумите в първия тест, на начина на работа с тях, предполагам, че някои от вас са прочели. 284 комплекта гуми бяха изпратили Пирели, 155 от тези комплекти бяха използвани. Примерно имаше 5 комплекта суперсофт, които никой не използва. 21 комплекта софт бяха използвани само. Пастор Малдонадо беше най-бързият пилот с тях. Най-много гуми, естествено, бяха използвани от типа медиум, 120 комплекта бяха закарани от Пирели, 83 използвани и хард 29 комплекта само. Така че много различни са от гледна точка на работни характеристики гумите, което е свързано в огромна степен, обаче не толкова с самата температура, колкото и с абразивността на настилката. Херес е писта с много абразивна настилка, където гумите всъщност много бързо се унищожават. Но в крайна сметка, онова, което има вече като конструкции в Пирели, като смеси върху тях, няма особено голяма нужда да се променя. Миналото година, спомняте, в Русия Нико Росберг какво състезание направи, 65 обиколки с един комплект гуми. Така че от тази гледна точка мисля, че не ни очакват някакви драматични промени и през новия сезон. Още два бързи въпроса. Единия на Лъчо Шет или нещо такова. Не мога да разбера защо Хамилтън все още не е подписал. Не подписва с Мерцедес. И също така Пламен Димитров. Какво е състоянието на Михаел Шумахер, Жул Бянки? Какви са новините за двамата? Ще остане ли? Не е ли рендо да формулата да остане с по различен тип в кокпити, както е в Америка. Първо за Хамилтън и Мерцедес. Много е интересна темата. Разбира се, че се коментира широко. Обикновено при подобен тип преговори, които продължават дълго и има голям залог в тях, нещата опират до различна сума пари. Знаете, че Льюис има нов менеджерски екип, PR компания, която
има така и различен поглед за това как трябва да бъде представен той в медиите и изобщо в общественото внимание. Естествено е, че част от оценката за един пилот, за неговите възможности, неговото влияние, неговото място в спорта е неговата заплата. От една страна, Хамилтън е отново световен шампион, център на вниманието, ползва се с невероятна популярност в целия свят и е логично да иска и по-големо възнаграждание за себе си, докато Мерцедес пък се опитват съвсем естествено също да намалят до минимум парите, които биха му платили, и затова преговорите са толкова сложни и трудни. Според мен в основата на всичко е именно този конфликт на интереси, иначе като място в отбора, като комуникация, като начин на работа, мисля, че Льюис през миналата година, особено след всичко, което се случи и в Монте-Карло, и след това на СПА, начинът, по който се разви целият шампионат, в огромна степен нещата се изгладиха, много ясно се подредиха като комуникация, като връзка между всички, и не мисля, че на тази основа има някакво противоречие. По-скоро трябва да се стигне до някакъв компромис по отношение на парите. Що се отнася до Михал Шумахер и Жил Бянки, нямам някаква допълнителна, някаква нова различна информация. За съжаление, двамата се намират в едно много тежко състояние, практически с много ниски нива на комуникативно с околния свят. Знаете, Михал Шумахер е в дома си, в едно специално отделено помещение, оборудвано по възможно най-добрите медицински стандарти, постоянен медицински контрол, и много бавно, много мъчително, бавно и бих казал изключително дълго и продължително ниво на възстановяване, с минимални реакции към най-близките хора, които той разпознава очевидно, но все още много далеч от нормалното състояние. При Бянки удара дори бе значително по-тежък, състоянието му е много близко, тежки мозъчни травми, които просто са практически, как да кажа, аз бях шокиран, когато прочетох някакви съобщения и новини преди известно време за това как Шумахер едва ли не един ден отново би могъл да бъде напълно възстановен. За напълно възстановяване смятам, че абсолютно няма как да се говори, дано да бъде някаква по-голяма степен и той и Бянки по-близо до нормалното състояние, но това са неща, които просто няма как да кажа. И още два бързи, кратки въпроса. Какво е нужно на един пилот, за да стигне до Формула 1 и как последствия се реализират? Петър Борисов пита това. Мисля, че по тази тема сме говорили много. Нужно е едно начало в картинг спорта, в малките дисциплини, след това развитие напред в състезанията с едноместни спортни автомобили. Всяко едно от тези стъпала изисква изключителни средства, концентрация и постигане на резултати. И след това, както виждаме, съвременната формула, дори едни успехи в GP2 не гарантират участие в Формула 1. Тя да се търсят отново спонсори, отново начин, по който един състезател да намери своето място в формулата. Виждате в момента в Заубер и двамата състезатели донесоха сериозни пари в тима. Тима дава надежди, че ще постигне едни добри резултати, но самото участие и на Ериксон, и на НАСА е свързано с допълнителни средства, които техни спонсори са готови да инвестират. В тази връзка и въпроса на Тони Петров, дали Ауди се готвят да влезат в Формула 1, при положение, че наеха Стефано Доменикали, доколкото аз имам, дали Алонсо ще бъде техен пилот, аз доколкото имам информация, Ауди и изобщо цялата група Volkswagen съвсем не бързат с влизането си в Формула 1, напротив,
те имат съвсем други намерения, поне в близък план, тъй като не смятат Формула 1, която е безкрайно скъпа като инвестиция, не смятат Формула 1 за чак толкова добра платформа за маркетинг, за рекламиране на техните продукти, за да си струва онова гигантско наливане на средства, което да им донесе някакви резултати. Благодаря за вниманието. Ще бъдем отново заедно с други ваши въпроси в най-близко време.